Lima. What? No, we don't have it. Okay. Yeah. Колко време ще има ли назад? Еми, цитата скача. Не, не сме. Издира Ганди. Ифра се ражи. Хайде. Я са да не виждам. Търпен цел да не виждам. Ралите, падете ще? Гледам. Това е третия рун. Two on one, two ready and one.